И здравейте хора! Това е моят сервер. В момента тук до нас са... Където си имената? Бай Георги. Бай Георги, другия? Валко. Окей. А той се казва може да Динко. взема А той се казва Динко. Окей. Не мога да взема джетпак. Ой, какво правиш тук? Кара ми е кола, бе. И бати Това гадня. ми е любимото оръжие, хора. И това е най-тъпото оръжие и най-бавното. Да, най-бавно. Сега ще литна... Не! Омага, бе! Литнах! Той е най-голем. Той Валко е най-големия хакер. Да, Защо не ми даваме и такова? ако може и Валко да дойде малко. Валко, ела тук за малко. Не ми хвърли кокошки, моля те. Ела за малко. Само ела. Ела, не кокошка, какво правиш, бе? Кокошко, какво правиш, бе? Коша. Ти ли беше кокошка? Ей, сега. Чакай, бе, джетпак сега съм заради проблем. тебе. Ела за малко ти покажа нещо. Хеча. Тей. О, вълчоса. Мъгъ, бе! Как ме видя? Кажи, бе! През цялото време бях с тебе. Не бе, Валко е хакер. Цялото време не си бил пред мене. Я пак пред мене щях да Зад кажа. тебе бях. Валко е Зад хакер, тебе. остави го. Той е хакер, брат. Айн плюс джедайч. Да. Айн плюс вау. Майка ти е, има. Омага, купеле! Валко, не може как е така, да преди малко не може да играеш и сега някакво бах ти силния. И той какво видял, аз бях с джет. Трябва да взема джетпака. Взе ли го? Нали той се следи, бе, нали той се вижда джетпак. Не можах. Къде си, бе, Нищо Мишко? джета мойка. А? Къде си? Някъде. Омага! Как ми мъжа? Ей сега, хора, гледайте, аз съм след най-якия джетпак и в момента ще го хвана. Дали ще успее да хване нашия? Хенговър. Трефа, момче. Окей. Кой е най-якия? Омага! Я път да хвърлям. Така е. В клипа нещо няма да е нещо много легъв. Тъй че... Само убих съм. Не, изчезна. Взех си вече. Къде си, бе? Кажи, къде си, бе? Тръхло. Хайде, тръхло, къде си, бе? Где беше, бе? Валко, де беше? На село.
У нас. Ме дразниш. Ето и това е моят сервер. Може да го посетите. Линка в описанието ще... Дескрипцията ще има IP на сервера. Да, и много неща също. Ако дадете SMS от 1.20, може и да станете админ. Може да станете фул админ с фул права и всичко, което са вие се сетите. Също така... Ще имате някой... IMX Hix меню. Ще можете да имате Jet също така. Jetpack, който в момента, както виждате, аз играя. Ще има още апдейти, които ще ги направя, но ще изисква време. Няма да е много скоро. И така, до следващия път. И чао!